В ранните часове на деня трима младежи обират момиче в района на столичен хотел. Взимат чантата и 3 часа по-късно охрана на бизнес център в близост звъни на 112. Но не съобщава за обир на девойка, за това, че три момчета прескачат ограда с багаж. Пристига патрул и започва гонка. До тук информацията от МВР е ясна. После обаче изникват доста въпроси. Според полицията момчетата се качили на автобус. Едното обаче било задържано на място. Другите две слезли и започнали да бягат. Казаха, че просто са гонили някакви крадци от ромски происход и нищо повече не можахме да разберем. Колко време стояха тук? Ами стояха близо час. Имаше групи, описваха, имаше доста цивилни полиции, имаше няколко патрулки и цивилни коли тях. А имаше ли задържан тук човек с белезни? Не, имаше оставени неща за отбелязване на място и не даваха да се минава покрай мястото. Полицията ги преследва и произвежда няколко предупредителни изстрела. Момчетата не спират, така се стига до друг изстрел. Куршумът ранява едно от тях, карат го в болница, там обаче 18-годишният младеж умира. Простреляното момче е живело с брат си в столичния квартал Бутонец. Плаче, додия тук плаче, мозъку не знам. Нито лошо, нито кражби, нищо не сме чули. Даже се очудихме, че кражби се чуват. Добро семейство, майката е много добра жена. Те колко деца са? Две. По-големия работи момчето, много добро момче. Кражби не сме чули. Що така направи това дете? Жалко. Познаваме го като съседи. Какво дете е? Какво момче? Еми, добър е. Да сте чували, че има кражби и извършва? Не, тако нещо. А днес по обед в съседен блок беше задържано и третото момче. Как му казват? Русия. Може така да се казва, ама така му викат всички. Но отивах на центъра и видях, че полицията дойде. Не знаех нищо. Жителите на Бутонец настояват за наказание за полицая убил момчето. Според адвокат Димитър Марковски, законът за МВР регламентира много точно правомощията, които имат полицейските органи. Да се употреби сила, да се употребяват помощни средства, но това трябва винаги да е в рамките на необходимите предели. Тоест, ако имаме включително и за подозрян, който се предполага, че е извършил тежко умишлено престъпление, полицията няма правомощие да простреля такъв за подозрян. Решителното в случая е съдебно-медицинското заключение. Трябва да се отговори на въпроса къде се намира по тялото на починалото момче входната огнестрелна рана. Ако се установи, че произведен изстрел от полицейския служител е в гърба на починалото момче, тогава вече ми се струва, че може да се стигне включително и до повдигане на обвинение на самия полицай, който е прострелял беглеца в гръб. А от МВР за сега не излизат с позиция за действията на полицая.